Здравейте, драги зрители, и добре дошли в РЖМ, по-точно Random Jump Maps. Да, вече ще го превеждам на РЖМ, защото си е Random Jump Maps. И днешния мап не е просто Jump, това е Spring Jump Map и е създаден от българи. Българи, които се знаят по целия YouTube, ако сте българи, създаден са от Venom, Sparkle, Хими и другите там приятели на Sparkle, Venom и Хими и там другите така. Днес ще играем Turbo Jump мапа. И да, точно така, Turbo Jump мапа. Между другото, ако сте писали някакви коментари, съжествания на миналия клип, извинете, но този клип го снимам веднага, щом снимах паркор хиляда. Затова се извинявам, но няма да я качем веднага, И да, hello and welcome to Turbo Jump. Да, Turbo Jump обикновено е английски канал. Долу ще има канала на Turbo Jump и download за мапа. Значи Рус, нека да видим Рус. Don't break any blocks. Set your render distance to normal. Това биде само. Нормал си е. Орлес, да. Значи, нека да ви го превеждам правила. Не чупете блокове, направете си маглата на нормална или по-малко от нормална от видео сетингса. Не бъдете нуб и бъдете турбо. Знаете, че от началото не го прочитах на английски. Знаеш какво да правиш? Цък. Опа. Всъщност. О, спит ми даде, добре. Значи мога да се връщам там. Мога да се връщам там, откъдето падна. Ти се баваш с мен. Окей, братче. Знам как е направен мапа, просто. Направен е по стил... Всъщност не съм играл мапа, за първи път го играя. Но всъщност виждал съм Вено, когато прави клип, как е направен. Всъщност това ми е... Добре, мога да си кажа. Това ми е първия сприт мап, който играя. И затова съквам. По-добър съм на джамп, знам. Може някой да го каже. Но, още сега ще се научим да сприт като хора. Не искате. Да. Може да дадете... Чайте, как да го кажа? Може да дадете предложения долу в коментарчетата. Да, отдолу в коментарите може да дадете предложения какъв да е следващия мап, който да играе, да е спринт или само джун. Не знам, да е предложение. Аре, бе! Селян, дури мръсни. Много фейлове. Всъщност, няма сам каунтър или нещо за фейлове. Поне не мисля. Е, окей, човек. Баси мапан. Но я обаче просто, я знам, не е за мене. Не мога сега да обиждам мапа, защото съм бъл пълен бонус или нещо. Тези съм си включих джетпака, извинете. Джетпака на Бодио, еми да. Знам, че съквам, но... Казах, че съквам. Да, един джумпа. Тук що играх? Преди малко играх. Суперкрафт бросове. И затова... Не е някакво стъп. Защо не скача два пъти? Да!
Е, Грегове, пак цъкам два пъти. Супер крат, просто няма идея вече. Много фейлове стана, мисля, че. Еми, какво се прави? За първи път игра спринт. Вие спомислете, може би следващия път ще съм по-добър. Но пак ми се извинявам, че съм такъв бот. А, тук ми взема... Черпа. Тук вече малко по-голямо про, ако съм, ще е по-добре. Защото може да избягат вилърите. Опс! Не е толкова трудно, но аз съм пълният циганин. Добре, не съм циганин. Какво беше това? Как да го скоча това? Кажи ми просто как да го... Ти се баш с мене! Умирам в лави вече, бе. Веноме, какво си направил, бе? Веноме! Поздравление на Turbo Jump. Успяха да ме затруднят. И то добре. Обичам хора, дето ме затрудняват. И мрази хора, които долу сега ще разпанат в коментарите. Баси бота. И бра. Бот. И какво? Покате ли се, че съм по-бот от вас? Но ли се гордеете? Просто... Де я знам, сваляте, почвате да сваляте маски за това. Де я знам. Но ли се покате? Не знам просто. Всички маски идват при вас, когато съм нуб. Не знам просто. Или когато хейтите, не знам. Не разбирам това. Просто. Просто е просто. Не говоря глупости, че... Знаете, че съм пълния про. Ще я кажа. Преди да па. Оп там. Идем, че... Това ще имам джунбу. Крипър! Фъджи на това! Чупа толкова. А така, поне Turbo Jump се осветяват маповете. Ето се осветяват. Че така се пуска само себе си, извинете. Да. Да. Се обърнете дървете си, да минах мапа. Не мога се върна, трябва да летя. Обърнати дървете, обърната къща. Много, много добро от Turbo Jump. Поздравявам ви. Просто... Извинете много, че читам. Просто... Не съм пълния про на спринт мапове. Какво да ви кажа? Аре де! По-добър съм на джъмп, как? Вие си му знаете, че съм по-добър на джъмп, как ви видите. Прав съм му преди майката. Тук как му бърка да ми взема спида. О, магъ! Не ми скача вече! На лаптоп е много трудно да се джъмпи, by the way. Това ме скефи. Това ме скефи и там имаше блокче, което ми излъга, че ще отида да там. Пак се извинявам, че читвам. Това е добро, това е добро. Това ме скефи, това ме скефи, добре. Това е добро. Тук ми не успява да се скоча, аз това се знам. Тук го знам много ясно, че го знаете. И тук май беше да, финал. Да. Това беше Turbo Jumping, хора. Викат да ни чупе мапа. Извинете. Thank you for playing Turbo Jump. Post your video. Пак ли го читаваме? Днес ще играете Turbo Jump.
Пуснете видео с... пуснете ли казах? Аплоднете видеото, вижте това. Аплоднете видеото си във форма, простатики, subscribe за Turbo Gaming BG канала, Turbo Gaming Out. И да, това беше всичко. Много ми хареса мапа, by the way. Браво на Turbo, дъгдара, чао. Окей. Много хубав мап. Мисля, Turbo Gaming. Поздравявам ви. Ето и дори един скелет спечели мапа. Оп. Да, спечели го. Вие не видяхте това. Много добър мап, но просто уникален мап Turbo Gaming. Просто това мога да ви го кажа. И мерси, че гледахте всички. Бам ме вика, аре, чао. И трябва да тръгвам. Наистина. Аре, ще се видим в следващото ръжа мап. Рандом джамп мапове. И за сега мога да ви кажа само, както винаги, чао, чао!